Дами и господа, този поздрав е специално направен за Асан Патрона и за Жейзан и за Риза Боса. Под Велико Търново най-баро Анди Бари, BMW X6M за най-бързото, за най-добрите в Лондон, за Асан Патрона, Жейзан шефката и Риза Боса! Специално направен за Асан Патрона и за Жейзан и за Риза Боса. От Велико Търново най-баро Анди Бари, BMW X6M за най-бързото, за най-добрите в Лондон, за Асан Патрона, Жейзан шефката и Риза Боса! Вали гърми на Асан Патрона, pa baro ande ando London. Јаша бе Асан Боса и Жейзан шефката Риза Патрона от Лондон. Асан Патрона е боса на Писарево. Всяка майка такива не ражда. Те са вълци единаци и си бари фамилия. Хапа бара в туме. Вали гърми на Асан Патрона, Жейзан и шефката и Риза Патрона. Пак и върви, върви. В Лондон те са хората, а Канади кенту Асан Патрона. искат тебе да свалят Риза Боса и Асан Патрона. Най-големите от най-баро Анди Бари бе са постигнали всичко. Те са номер едно в Писарево, като тях няма и няма има. Вали гърми на Асан Патрона, Жейзан и шефката и Риза машината. пак и върви. Те са номер едно от Лондон до България. Обарвало и леле обаре. А кала завречаве Ме фамилия наша бераве ме. Бабарва убеме их шесте. От Лондон той човека, 100 човека. Дами и господа,